Къде ма цепнаха днеска тука, бе? Ялва работа. Кой да ти мине от тук? Някакъв. Уху! Ето го, бе. Идва пилето. Хайде, бе, не наяде ли са, бе? Мама му стара. Идваш. Ало, водач! Какво, бе, господин полицай? Проверка! Къде сте тръгнали, гражданин водач? Отивам тук нагоре по този път на господин полицай. Имам си собствена работа сега. Превозното средство изрядно ли? Това е вярно, господин полицай. Номер регистрационен? И номер има даже. Виждам, че има номер. Светлоотразител? Ето го тук от тази страна. Гумите? Ето, господин полицай, 5 мм грайфер. А документи? Имам, господин полицай. Къде ти са документите? Ето тук в жабката. Брат, си ги вземе.